Ако търсиш инструменти, които помагат да вземаш по-уверени финансови решения и да виждаш по-широката картина, значи си на правилното място. Не изискваме лични данни, номера на банкови карти или нещо излишно, само твоя имейл, за да получиш достъп. Тази технология е създадена с подкрепата на водещи международни компании, което гарантира защита на данните на световно ниво, на всеки етап пълна прозрачност, интуитивен интерфейс и увереност, че информацията ти се обработва по безопасен начин. Основната сила на технологията е интелигентният анализ на данни. Тя помага да забелязваш повече детайли, да откриваш закономерности и да получаваш актуална информация в точния момент. Не са необходими специални умения или опит. Всичко е създадено да бъде просто, логично и изцяло под твой контрол. Замисли се, една малка стъпка днес ти отваря достъп до съвременни инструменти, които обикновено остават извън вниманието на повечето хора. Регистрацията отнема само няколко минути, а ползите остават с теб дълго. В момента е отворен достъп за нов поток потребители. Ако искаш да се присъединиш, въведи своя имейл, премини кратката регистрация и започни да изследваш още днес.